reboot. I'm cold red, my service automated, like data running through my veins. Got you distracted, subconscious. Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV. 7:30 е часа и ние сме се събрали тук елегантно, за да потеглиме към Бургас. Част от машините са тук, трябваше да имаме парти бус. Нямаме парти бус, обаче имаме две коли и адски много желание да залеем Бургас с гейминг. Тръгваме! Здравейте, дами и господа, зрители на Gplay TV, почитатели на нашето събитие и предаване и e-sport. Тук сме се събрали пред хора център, в момента сглобяваме събитието, залата сглобяваме, има три, колко зали? Три зали. Три зали. Колко са? Една, две, три, четири. Отзад има още една първа. Има отзад, първа, втора, трета и четвърта има там в дъното. Е там в дъното има една. Служете се за нещо. Това е новия камерамен, Кико. Зад камера, това е вече че един много известен ютубър. Мой да го знае. Известен е само с това, че пуска да се спостримува. Има цяло... Саппорта къде е в Кокок СВ. Не го пресвя, ако го катат нещо си. Значи ще имам един готин транзикшън и... Транзикшън. Това е банката, бе! И ще виждаме после. Това като включване правим от място на събитието. Няма нужда да се представям, но ясно, че така гледат тия кашони около вас. Ясно, че правим събитие. Часа е... Ей, майк! Смачка кашони, който иска периферия и хайперек, замина вече. Часа е точно 3:20. В момента сме до никъде, но това е нормално. Няма нужда кой да ви плаши. Неуморните птиричите от екипа на Gplay TV не спират да работят. Всеки е центур сам по себе си. Трябва да почна да коментирам кой като е облечен, ама аз съм с тениска за 25 лева. Вачка сглаза вътре, жена ми купи още неща за 300 лева и накрая трябва да стои 325 лева, но това е живота. Гледайте машини, това ще е турнирната зона. Ето тук ще е битката по Лига Легенд. Навътре сложим машините по Fortnite, защото те обичат да строят и да не излязат от комплекса. А пък в дъното ще е битката на CS играчите. Гледайки този влог, то вие вече сте били в тази зала, тъй като това ще се появи кога, господин Кики? Понеделник. В понеделник. Но да знаете какво е било, а вие като дойдете, какво ще бъде. Е това. И след малко ще направим едно друго включване на друга зала. И в момента зад Кико идва един изключително опасен господин. Искам само да направя сравнение. Значи вижте брадата на господин Иван Малинов. Вижте моята брада. Аз съм на 32, а ти си на? 19. Виждате ли какво означава? Чиста работа. Когато още от бебето да бръснат. Е, това е голямата разлика. Включваме след малко. Здрави ще мен на камера. Може да се. Чао, колешки! Пусни сигнал! Трябва да има ивент. Готов. Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV. Аз се разхождам тук малко, за да ви покажа как изглеждат нещата един ден преди да дойдете вие. Един ден преди да залееме Бургас с гейминг. Тук се строи зоната, гейминг, всякакви други неща. Е тук зад мене се строят магазинчетата, Gplay BG. На другата страна турнирни зони. Изобщо има много голями лудници. Тук вече нещата изглеждат много по-адекватно. Имаме компютри. Имаме готови машини за тежък гейминг, за турнири. Аз ще направя някакви тежки ръце с тази камера. Но вие не знаете аз какво снимам, а вие просто ме гледате. Виж колко трябва. Много са готини нещата. Хората се грижат, за да е перфектно всичко машини. А утре, омага, утре ще дойдете и вие и ще се видим и с вас. Знаете ли какво не съм ви показвал? Сега ще ви покажа последната турнирна зона, така да го наречем.
мястото, на което ще се случват известна част от турнирите. Там отзад се случваха друга част от турнирите. Сега ще видите тук как се случват нещата. Подготвят. Тук с камерата ще наплашиш. Ей! Тук ще има конзоли. Тук ще има други лудници. Ще има Mortal Kombat, FIFA. Какво друго ще има момчета тук? Ще се пръснем. Просто нямам търпение да дойде утрешния ден, всичките вие да дойдете, да се нацепите маниакално и да взривиме Бургас с гейминг, братя мой! Уважаеми зрители на Gplay TV, значи вижте какво правим тук. До фората има басейнче, значи идвате. Значи това вече е минало, но нищо е това за другата година, ако идваме в Бургас, какво правите? Цукате малко Fortnite, пиете, падате там каквото правите и после идвате тук на басейн да се печете. Значи аз за какво да работя, какво да правя събития, като мога да се пека, затова ще ходя на басейн, пък влога, не знам, ще го има ли, няма ли. Има още малко работа, вече минава 5 и нещо, но няма как. Утре за вас трябва да сме готови, така че може би ще оставим до към 7-8, но няма как, защото нещата трябва да свършат. Само вижте, някой иска да тества Зои, чуи се какъв размер. Само вижте, ние работяваме по цялата работа, само искам да ви го кажа. Тя момче, толкова кашони износиха. Не, чакай. Що се бяха въпред, да ви се напомня. Калян, като почна днес нямаше уши, сега вижте за кваста долу. Тя че работа е скандална, да. Да. А господин Тенкс тук що е хвърлил буя, вижте как му лечи, хвърля бе буя. До сега вадих миди от дълбоко, за да мога до вечера да едем. Да. Така че както и те продължаваме да си действаме и утре ви очакваме да се пръснем. Обявявам официално край на дена на дена. На деня, деня, в който сгубихме флората и тя никога няма да бъде същата. Това го правим специално и само за вас. А вие утре като дойдете ще разберете дали сме се справили. Осветление нямаш. Утре ви улетвам. И както виждате, дори по някакъв път съм готов да ударя червеното. Светете ме с друго. А браво е се зеленото, брат! Замири се да е изгоряло, дай друг цвят! Дай, пусни! Ето това е Дава Ига Свена, с това приключва ден 1 подготовката, утре ви чакаме за ден 2. Ай! Това е за да ни бъде ивента по вода. По бюро! Това е жива вода, курирана бургаска. Цвете е жълт. Леко бе. Както е жълтия сняг. Добре, но това е корена вода, не се пресените.